Добър вечер и добре дошли на първото издание на конкурса Златната изба на България, организиран от сайта на успелите в експорта Експортер.бг под патронажа на Министерството на икономиката. Аз, Филипа Балдева и колегата ми Георги Златарев сме щастливи да бъдем част от това изискано общество, събрано на едно място производители, ценители и любители на хубавото вино. Надявам се тази вечер да настроите стивата си за хубава музика, вкусови наслади и много приятни изненади, които организаторите са ни подготвили. Конкурсът Златната изба на България ще отличи любимата българска и чуждестранна винарска изба, като за първи път това ще стане с гласовете на читателите на сайта Експортер.бг. Днешната среща, уважаеми гости, е среща за обмен на идеи и концепции, за споделяне на интересни философии и визии. Повод да се уверим, че българското вино продължава да доказва големия си потенциал и заема подобаващо си място на световната винена сцена. Тук е мястото да благодарим на нашите спонсори за това, че бяха съпричастни с идеята да подкрепим родните винопроизводители и да популяризираме виното като стил и качество на живот. Отправяме специални благодарности и към нашите домакини в лицето на клуб Перото. И така, преди да пристъпим към награждаването, позволете ми да дам думата на нашия домакин, главният редактор на сайта Експортер.бг, господин Димитър Дженев. Уважаема госпожо заместник-министър на икономиката, уважаеми дами и господа, тази вечер връчваме за първ път наградата Златната изба на България за 2015 година. Победителите в конкурса на Експортер.бг, който се провежда под патронажа на Министерството на икономиката, са определени от гласовете на читателите на едноименния сайт в социалните мрежи. Това жури класира най-добрите български и чуждестранни изби. В продължение на 5 месеца той имаше възможност да направи своя избор между 130 български и 130 чуждестранни изби. Целта на конкурса е да популяризира новите, модерни изби на България, които произвеждат висококачествени вина и развиват модерен виден туризъм в страната ни. Много от тях вече имат колекции от международни призови и медали, но днес към тях ще прибавят и една национална награда. Избрахме гласуването чрез платформа в интернет, защото младите и активни хора на България, които формират винената култура у нас, са там. Жребият определи кои от тях ще бъдат тази вечер сред нас. За провеждането на конкурса благодарим на Министерството на икономиката в лицето на госпожа Везиева, заместник-министър, на спонсорите Чех 99, Eurotим, Hamilton Data Services, Deal Advisory, електроуредите Дипломат и Термомакс и бутиковия хотелски комплекс Three Mountains. На партньорите ни от Огняново АД, част от шведската Плена Груп и на експертите. На винения ни партньор Винарска изба Санта Мария и на медийните ни партньори goodwine.bg, applewine.com и winebg.info. За мен е удоволствие, че сред нас е и господин Николай Мишкалов, изпълнителен директор на БАЕС, институция, с която сайтът от години има ползотворно сътрудничество. Пожелавам ви една приятна вечер на нашето винено парти, а сега ще поканя на сцената заместник министъра на икономиката, госпожа Везиева. Заповядайте. Добър вечер, уважаеми дами и господа. За мен е удоволствие от името на министър Лукарски, от мое име, да приветствам инициативата на Експортер.бг за номиниране на Златна изба в България за 2015 година. Част от народопсихологията на българина е да отглежда лози и да прави вино. Много отдавна традицията на домашното производство се е превърнала в успешен бизнес, който донесе на страната ни много призове, награди. Желавам на всички номинирани, на всички, които правят този бизнес, много здраве и много успехи и се надявам да прекараме заедно една хубава вечер. Благодаря ви. Призът Златната изба на България ще се връчи в две основни категории. За най-силна подкрепа в социалните мрежи и за нови идеи в винения туризъм. Дами и господа, фирмата спечелила най-много доверието на читателите на Експортер.бг, доказала качествата си на този прекрасен продукт, създаден и доведен до съвършенство от човека,
Любимата българска изба, златната изба на България е... Винарска изба Катържина Естейт. Браво! Призът ще връчи заместник-министърът на икономиката Даниела Везиева. Заповядайте. Много успехи. Насам, поглед насам. За нас е изключителна чест да получим тази награда. За екипа на Катържина след всяка следваща награда получаваме все повече амбиции и желания да продължаваме да радваме всички вас. От следващия месец откриваме 10-та година на Катържина. Очакват ни много изненади, много нови брандове, много нови събития, които и иновации в представянето и не само в технологиите, също и в отглеждането на нашите лозя, с които ще радваме всички вас, наши клиенти, приятели, почитатели и така нататък. Какво ще се случи за нас през 2015? Спечелихме най-много медали в историята на Катържина, 37 на брой. До сега най-много бяхме получавали 25. За нас това наистина е огромно значение, тъй като какво е най-важно за една изба? Всяка година не да получава един-два медала, а постоянно да ги получава. Така че пожелаваме си от тук нататък да произвеждаме ни все по-добри и по-добри вина и наистина да бъдем един добра изба на световно ниво. Благодаря ви. И така сега заместник-министър Везиева ще връчи специалния приз на избата, получила най-много гласове в категорията за нови идеи в винения туризъм. Тази награда, уважаеми гости, е определена на базата на гласовете в социалните мрежи. Като решаваща роля за нейния избор беше специалното проучване на платформата Експертите. Позволете ми да кажа само няколко думи за тази организация. Експертите ООД е платформа, която обединява мрежа от доказани специалисти по маркетинг и брандинг. Експертите в нея провеждат корпоративни тренинги и извършват консултативна дейност. Най-голямото предимство на организацията са самите експерти, всеки от които е доказан и признат в маркетинговите среди. И така носителят на приза Златната изба на България в категорията за нови идеи в винения туризъм е... Винарска изба Вила Юстина. Моля. Много се радваме на тази награда, защото този успех ние сме постигнали само за 2 години, откакто развиваме винения туризъм. Много ни беше трудно, защото се намираме в едно малко село, в което няма много какво друго да покажем, освен нас. Много са малко културно-историческите забележителности наоколо. Трудно се прави този бизнес при нас, но се радвам, че само за тези 2 години двукратно нараснаха туристите, които идват при нас в сравнение с миналата година. Това е благодарение първо на нашите енолози, които правят прекрасните вина, второ на труда на хората, които се занимават изцяло с организацията на посрещането на туристическите групи, и съм безкрайно щастлива, че това е оценено от хората, оценителите на виното и на туризма. Дай Боже все повече да бъдат такива хора. Всички ние го искаме. Първото място в категорията за най-силна подкрепа в социалните мрежи беше доста оспорвана. В нея се включиха изби, получили българско и международно признание, които заслужават нашето внимание. Ще поканя на сцената да получат своите специални дипломи участниците, класирали се в челната шестица. Това са първите 6 фирми, събрали най-много гласове от читателите на Експортер БГ. И така, избата, която беше най-близко до финала и само няколко гласа деляха от и голямата награда, е винарска изба Шато Коларово. Дипломата ще връчи господин Сашо Чакалски, изпълнителен директор на Общинска банка. Това, което мога да кажа за нас като трябва, ние сме в процес на разширяване. За следващата година очакваме да изкажем няколко програми за година. И надяваме се следващата година отново да си представим да бъде широко. Благодаря на всички. Вас от Three Mountains. Моля, заповядайте на сцената. Вила Мелник получава и специален ваучер за хотелския комплекс.
вечер. Аз се казвам Любка Зикатанова, а това е моята дъщеря Милица Зикатанова. Всички, надявам се, знаят, че Била Мелник е една малка семейна изба и сме само на 3 години. От 3 години всеки ден ние сме отворени за посещение за всички, които обичат виното, но и всички, които обичат традицията. Защото ние предлагаме не само модерна, атрактивна винарна, а и една чиста природа, една уникална архитектура, един район, изпълнен с много митове, с много легенди и много положителни енергии. Тези, които не са били при нас, заповядайте. Ние лично посрещаме всички гости. Медивали. Наградата ще бъде връчена от известния наш музикант и композитор, господин Иван Лечев. Това, че сме в челото, е чест. А двойна чест е, че този приз ми е връчен точно от господин Лечев, което ни е толкова ценно, колкото и приза. Така, нека заповяда на сцената и винарска изба Вила Юстина, която ще получи дипломата си от доктор Любен Станев, собственик на марките Електроуреди, Дипломат и Термомакс. Добър вечер на всички. За мен е изключителна чест. Причините да съм тук са няколко. Първо, някога създадохме винарна при Момите, без да съм лозар и винар, се получи. Втората, благодаря на Митко Дженев, който е изключително професионалист и много отговорно подходи по случая. Третото, наскоро в мисия Таен клиент, ние редовно правим такива тайни клиенти из България. На виден тур, без да знаят уважаемите колеги, ги посетихме. На вас честито, успехи, да сте живи и здрави. Наредиха сред първите 6 и винарска изба Бургозоне. Дипломата ще връчи госпожа Саша Давидова, маркетинг и търговски менеджер на експертите. Заповядайте. Благодаря за тази награда. Надявам, че ще оправдаем доверието, което сте на създателите, и да благодаря на организаторите също за тази инициатива. Сред първите 6 е и винарска изба Беса Валей. Заповядайте на сцената. Те ще получат своята диплома от госпожа Даниела Бунчева. Франция. От мен, уважаеми дами и господа, изключително ми е приятно, че тази вечер сме се събрали цялата гилдия тук на едно място. Изключителни благодарности към организаторите, към Експортер БГ, специално към Митко Дженев, за непрекъснатите му и постоянни усилия за всички средства да промотира българското вино. Вече 14 години Беса Валей се стреми да произвежда качествени вина и да слави българските винопроизводители не само в България, но и по света. Пожелавам на всички колеги на първо място много здраве, щастие, късмет. Преди да видим коя е чуждестранната изба, впечатлила най-много читателите на Експортер БГ и спечелила тяхното доверие, ще изброя имената на първите 8 изби, които събраха най-много гласове и които се бориха за призовото място. Това са Moet Chandon, Стоби Лайнери, Шато Лафит Ротшилд, Шато Марго, Шато Анжелус, Бабич, Шато Латур и Домейн Ларош. А приза за любима чуждестранна изба печели Moet Chandon. Вашите аплодисменти за Moet Chandon. Браво! Специалният приз ще бъде изпратен на избор победител. И така, уважаеми гости, нека пожелаем много успехи за завладяване на нови пазари на победителите. А ние продължаваме, защото не свършваме до тук с наградите. Винарска изба Катържина Естейт и Вила Юстина ще получат и награди от фирма Дипломат, спонсор на конкурса. Доктор Любен Станев, заповядайте. Заповядайте. Получавате керамична печка от последната линия на Дипломат. Насам. Все по-хубава и по-хубава.
Госпожа Саша Давидова, заповядайте. Питам на всички наградени, ние от Експерт БГ, като комплимент към наградените, искаме да ви подарим консултация по маркетинг. А специалната ни награда, обучение по маркетинг, искаме да подарим на Катържина. Награда в днешната томбола, а тя е уикенд за двама в македонската изба Стоби. Наградата ще бъде връчена от господин Вийко Христов, търговски директор на Юротип ООД. Заповядайте, господин Христов. Първият подарък е осигурен от фирма Дипломат. Господин Любен Станев, ще ви помоля да дойдете да изтеглите печелившите номера. Знаете ли какво пише тук? Пише живот на Макс. Живот на Макс. Това е живот на Макс. Чакай.